Здравейте хора, аз съм Дидо, ще ви кажа едно важно нещо. Напишете утре или тая вечер, ако гледате този клип, ако искате да играя в FIFA, само напишете в коментарите или натиснете лайк бутона и аз ще приема колкото да приемам за лимит 3 лайка и ще играя на FIFA. Ако са 2 лайка няма да играем, ако са 3 ще играем, ако са 4 също ще играем. Напишете също в коментарите кой иска да Евгений да бере някой ден и да го бия жестоко на FIFA или да играем с него на Jurassic World. Напишете в коментарите, ето тук, трябва да излезнат след видеото и се абонирайте, слушайте лайк бутона и довиждане от мен.